окупация. Обладенците имат право на последни реплики и тъй като имаме 4 минути, имате точно по минута, дамата трябва да започне. Най-вече аз искам да призова да не се стига до уличен двубой и да не се налага, така да се каже, правото с силата. Тоест, аз съм против реалните физически сблъсъци общо взето. И предлагам, ако сме хиперреволюционери, тук е щаба, да предложим на американците вследствие на тази морална тиня всички американски университети, ние ще им изпратим професионални революционери. Извинете, в порядъка ми сега. Много ви благодаря. Вие сте. Се радвам, че се събужда гражданско общество най-накрая у хората, но не искам да се изказвам последен. Напротив, аз искам да дам думата на доцентката, която им я получи толкова малко. Искам, тя не успя да ми отговори на въпроса, да. Счита ли, че хората, ако смятам ги е гледала... Смятам ли? Добре, да ме изслушате. Да, окей. Okay. Смята ли, счита ли, няма значение. Какъв е въпрос? Че окупиралите университета или пък че аз сме поставени, че сме манипулирани, че не се, ясно, че не обичаме, ясно, България. Това, което е въпроса ви, на предаването, защото... Значи, аз само задавам въпрос. Питайте всяко едно от тези деца, що е това морал? Знаете ли, те няма да могат да ви отговорят. Не може така да кажеш морал. А що е морал? С какво се яде, както се казва? Моите студенти, когато казват катарзис, извинете, аз питам. Що е това катарзис? Знаете ли какво чух? Катарзис е смърт, катарзис е прераждане, катарзис е пречистване морално. Не ми отговорихте, дали са? Да. Аз ви отговорих, ти на въпроса, малко извинете. Малко бърка предаването, като даде дума на дамата, защото сега вече почти свърши времето, все пак финални реплики. Така, този протест е част от глобалния протест на младите хора за промяна в които обществото. Които са леви навсякъде. В обществото, да, по принцип. Така и ще взема повод от имите, от думите на Иво Танев, че хипи революцията не е успял, след това има още една неуспешна революция. И ще кажа следното, че един дори ляв автор, какъвто е Джек Лондон, той предсказва тези революции. Знаете, че всички велики писатели предсказват историята на човечеството. Той казва следното, ще има две неуспешни революции и третата ще е успешна. Аз мисля, че тези млади хора, глобалната революция, това е третата революция, ще е успешна. Аз вече съм стари скептичен и не вервам в революциите. И аз предпочитам да се кача в джипката и да се прибирам. Революция няма да има на този етап, тъй като революциите се правят с идеи, с мисъл, не с тъпани и ругатни и така нататък, защото аз от тия протести нищо друго не съм чул. Към студентите, аз лично би ги призовал първо да завършат образованието си успешно, след което да се занимават с политика. Считам, че това е най-подходящо за тях в този момент. И нека не стават жертва на хора, които ще ги употребят и нищо добро не ги чака. 89-та година. Не дейте да сравнявате никога по никакъв начин това, което става днес с 89-та година. Но моля ви да не ме за прекъсвате, обаче, само, да, за да може да завършим. Последно изречение, много моля. Ви благодаря. За България е много важно това, което не се случи до този момент, вече 23 години, Явор, на тебе говоря, да има национална доктрина. Ние нямаме такова нещо. Не на живеем ден за ден и това е огромният националната проблем. Доктрина няма нищо общо с това дали има мафия или не. На нашата политическа система. Тя не я създаде. Тя не я създаде, след това ще се за да може да се взимат конюнктурни решения. Разбираме ли? Няма национална доктрина, просто защото всички се държават. Скоро национализъм в България няма и това обидна дума. Има да висим между политиците и олигарсите. Операция чисти ръце. Операция чисти ръце. Това беше край. Както заставяте така боксерица. И това беше сблъсък за днес. Който спорил студентски град, отдавна е окупиран от Митко Пайнер. Гледайте ни утре, когато темата ни ще бъде кратка и ясна. Допустимо ли е в държавната администрация да работят жени с еротични снимки? При това ще поговорим с менторите в Музикална академия Мариана Попова и Руд Колева. Сега останете с програмата на ТВ7. Веднага след нас започва предаването Жените говорят, което е по-забавно дори от зяпането на центрофугиращата пералня. След него започва и предаването Дигитален иконостас, познато още като Ангел Парк. Няма как да го сбъркате, докато го гледате, ще си представяте как старчески ръце държат свещичка от 20 стотинки. А до вечера от 22 не пропускайте поверително от НЛ, което е по-жълто дори от китаец с хепатит. Дет се вика, последете жълтата гостинка да влезе и във вашия дом. А що е възможно Иван да страни стихотворение с Мирненски с предаване, в което Азис интервюира Валери Божинов, значи, че няма невъзможни неща. Чао!
Благодаря. Thank you.